Днес сме се събрали, за да отбележим 3 март, деня на освобождението на България. Наши гости са госпожа Росица Димитрова, директор на нашето училище, госпожа Диана Йончева, заместник директор, както и учениците от третите класове и техните учители, а също така и нашите родители. Това е ден, в който си спомняме за онези, които дадоха живота си, за да бъдем свободни. Нека днес преклоним глава пред героите и нека никога не забравяме тяхната смелост и саможертва. Да започнем с нашето тържество с рецитал на българския химн от Йоана Динева, ученичка в 4-ти А клас. Горда стара планина, до не Дунава сине, слънце траки отгрява, на Пирин пламеней. Мило родино, ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, ах, те нямат край. А сега следва рецитал на стихотворения, песен за родината. Там, където връх издига рила и синее морска дълнина, там е моята татковина мила, моята свидна българска страна. Там ухаят рози и пшеница, в равнините там блестят води, лесовете са пълни с птици, а небето цяло е в звезди. Тръгнеш ли по пътищата бели, като свой ще бъдеш ти навред, свои хора в ниви и по скели ще те срещнат с радостен привет. С тях човек за всичко има сили, с тях сама се ражда песента. Никъде от теб, родино мила, няма по-обичан край света. Обичам те и пролет, под накита зелен и с първите цветя на боли през първи слънчев ден. Обичам те, когато лято житата позлати и жетва закипи в полята и морно дишаш ти. Обичам те, когато есен под бистър небосвод събира плодовете с песен работният народ. Обичам те и зиме, бяла с дълбоки снегове, когато пак си зацъфтяла в снежни цветове. Когато тиха и безгрижна до своето сърце, затопля с майчината нежност и най-малкото зрънце. Обичам те, родино моя, и всеки ден и час готов съм свободата твоя да браня вярно аз. Моя българска родино надживя мрак и гнет, буйна като кръв и вино, сладка като хляб и мед. Теб сърце ми ще обича, чакто сетни старини, както Вазов те нарича, земя пълна с добрини. Райна Попгеоргиева пред турския паша. Хайде, провикнал се турския паша, низ града Панагюрище. Хайде да ви вази 9 душ гавази, турски полковници. Хайде я и детата ми доведете, Райна Попгеоргиева. Нито я колете, нито я бесете. Жива при мен доведете я. Аз да я питам и разпитам. Кой уши байряка? Кой му сложи знака? Знака на България. Кой уши байряка? Кой му сложи знака свобода или смърт? Че са отишли 9 души гавази, турски полковници, че са хванали Райна Попгеоргиева от Панагюрище. Нито я колили, нито я бесили. Жива при паша завеля. Паша си Райна в очи гледала и тихо и дума. Ейте тебе, Райне кралице, Райне Попгеоргиева. Кой уши байряка? Кой му сложи знака свобода или смърт? А тя си паша в очи гледала и тихо му дума. Щете ме колете, щете ме бесете. Аз съм Райна Попгеоргиева. Аз уших байряка. Аз му сложих знака на България. Аз уших байряка. Аз му сложих знака свобода или смърт. Народна песен. Следва кратка викторина за освобождението на България. Колко години България е била под турско робство? Правилен отговор. Кои смели българи са се борили за свободата на родината? Васил
Какво се е случило през 1877-1878? Започва руско-турската война, която води до освобождението на България. На коя дата в град Сан Стефано е подписан мирен договор, с който България отново става свободна? 3 март 1878 година. Отлично се справихте. А сега ще ви изпеем песента от векове за векове. Музика Красимир Гилмезов, текст Явор Кирин. Родино, ти сега блестиш. Ти вяра и опора, с криле на смели хора пак летиш. Земя на вечни тайни и красоти омайни ти си днес. Пред тебе се кълнеме живота си и в своята чест. От векове за векове не може нищо да ни спре, че да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове не може нищо да ни спре. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. Сега надежда има, ще браним твоето име без да спрем. Земя на вечни тайни и красоти омайни ти си днес. Пред тебе се кълнеме живота си и в своята чест. От векове за векове не може нищо да ни спре, че да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове не може нищо да ни спре. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. От векове за векове не може нищо да ни спре, че да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове не може нищо да ни спре. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. Днес почетохме паметта на героите и показахме, че никога няма да забравим тяхното дело. Нека винаги пазим свободата си и да обичаме България. Да живее България! Да живее България! Благодаря
Благодаря, че днес бяхте наши гости. Сега учениците от 4-я клас ще ви представят няколко традиционни български ястия, които са направили заедно със своите родители. Аз и моята майка приготвихме българска традиционна баница. Вътре в нея състои яйца, кори за баница, сода, кисело мляко, олио, сирене. Приготвихме с много любов. Благодаря много. Ето тук сме приготвили една среда. Аз се казвам Ивана и днес с моята майка приготвихме един български традиционен боб и... Може даже да го покажеш? Да. И вътре в него има бобени зърна. Бобени зърна, подправки от на баба градината, домати, лук и морков. Аз се казвам Албена. Днес аз и моята майка направихме кекс. Направен е от брашно, олио, яйца, бакове, кисело мляко и е направено с много любов. Добър ден на всички! Много ви благодаря, че дойдехте на нашето представление и искам с моята майка да ви покажем нашата традиционна питка. Направили сме я от брашно, мая, вода, яйца